Moada vrăceancă, speșnu se nu-și dă ut finanțu vă pomușt, zădă transport irăți autună pucină o tăsi maică ut gărție du Bulgaria. Samu prediden, cvetumi o păvovă năuceavă șuchirâștă tăvest. Все още не може да повярва. От 24 години нейната майка Силвия работи в Гърция. Първоначално се грижи за възрастни хора, но от 4 години работи в бюро по труда в Атина. На 14 април тази сряда тя се прибира след работа. Прибира се от работа, казва, че е лошо и че евентуално ще полегне. Легнала е, обаче явно е станало още по-лошо. Става и казва на жената, която е била при нея, нейна приятелка, че не се чувства добре да извикат линейка. Докато чакат спешна помощ да дойде, Силвия рязко се влушава и получава сърдечен удар. В крайна сметка медиците идват, но всъщност само установили смъртта й. Причината е масивен инфаркт. За да бъде погребана жената в България, Цвети трябва да заплати 1700 евро за транспортиране на тялото и 1200 лева за самото погребение, с които тя не разполага. Затова тя моли всеки, който има възможност да помогне. Цвети е категорична, че импровизираната кампания за събиране на средства ще има пълна прозрачност и всички дарения ще бъдат отчетени и публикувани в социалната мрежа. Аз ще отразя всичко, ще всяко име, какво, колко пари. Накрая вече ще видим каква е сумата и самия остатък ще го дарим на някое болно детенце или на някой друг нуждаещ се. Въпреки безизходицата, в която се намира след кошмарната новина за смъртта на майка си, младата жена не спира да се надява, че има добри хора, които ще се притекат на помощ. Бих помолила всеки, нали, кой с каквото може, колко и те да е, 10, 20, 30, само да се съберат. Защото е много важно да си я приберем. Тя си е българка, тя заслужава да си бъде погребана тук. Всички желащи да дарят средства, за да може Цвети да върне и погребе починалата си майка на българска земя, могат да го направят чрез нейната сметка.